Здравейте, свежари! За да е кратко видеото и за да го видите само на една част, а не на две, както до сега, ще бъда много кратка. Пристигнаха дългоочакваните шапки на Петко. Готови ли сте да ги видите? Не е това. Релист. Двете яки. Този тип. Хоп. Хоп. Готови сме. Очакваме ви в магазина. Чао, чао!